Ето ни пак тръгваме на път, но днес и малкият Шишко ще бъде с нас. 5 сутринта е и с това ранно тръгване се надявам да избегнем натоварения трафик по магистрала Струма, както и задръстванията при Кресна. Минаваме през самия център на София и се сещам, че съм обещала на една приятелка да й направя тур. Чуда се това дали не е една добра идея за едно последващо видео. Кажете ми в коментар, би ли ви било интересно да разберете малко повече за столицата, тайните, които крие и нейната история? Днес ще ви заведем в страна, където историята и легендите се преплитат една в друга като цветове на залез, където всеки стар камък носи спомен, всяка уличка е свидетел на стотици истории, а въздуха сякаш шепне за приключения, които чакат да бъдат открити. Елате с нас, за да усетим магията на място, където миналото живее в настоящето. Отдавна се досетихте, че отиваме в Гърция. Днес обаче ще ви разкажа за Солун или по-гръцки Тесалоники. Но преди това, нека да се насладим на пътя и на гледките покрай него. Точно след границата ни посреща и първата патарина. Типично по-гръцки. Още не си влязал и те посрещат с "дай пари". Днес обаче мисля, че ще имаме късмет и ще минеме гратис. До Солун ще се движим по Игнатия Одос. Името на магистралата произлиза от древноримския път Вия Егнация, който е бил основна транспортна артерия през Римската империя. Вия Егнация е бил стратегически важен римски път, свързващ Дорациум, днешен Дурас в Албания, с Византион, днешен Истанбул в Турция. Пътят е бил построен между 146-120 година преди новата ера по заповед на римския проконсул Бней Егнатий, от когото и получава името си. Съвременната автомагистрала Игнатия Одос е изградена в края на 20 и началото на 21 век и приблизително следва маршрута на древната Вия Игнация. От дясната страна компания ни прави река Струма. Има легенда, че в село по поречието живяла чудно хубава мома. Струма се казвала. Един ден момичето било подгонено от турчин. За да не бъде хваната и насилена, тя се хвърлила в буйните води на реката. В този миг реката потъмняла от мъка и до ден днешен не може да се избистри. В чест на момата, хората от селото кръстили реката Струма. Това, разбира се, е легенда. Една от теориите за името е, че произлиза от думата струме – бърза, буйна, мътна вода. В гръцката си част река Струма носи името Стримон. Това е името на тракийски речен бог и цар, син на океаните Тида. Освен в митологията, името Стримон се отнася и за славянско племе – стримонци, което населявало земите по поречието на Струма. И така неусетно стигнахме до Тесалоники. Градът е основан от македонския цар Касандър през 315 година преди новата ера. Дава му името на жена си Тесалоника, която е сестра на Александър Македонски. Баща и Филип II я нарекал така в чест на победата си над фокийците с помощта на тесалийските конници. Името може да се преведе като победа на тесалийците. Започваме разходката си от площад Аристотелис. Кръстен е в чест на Аристотел, един от най-великите философи на Древна Гърция, ученик на Платон и учител на Александър Велики. Тук се намира и паметника на Аристотел. Палеца на левия му крак е силно изтъркан. Има поверие, че ако си студент и ти предстои изпит, като потъркаш палеца, ще си го вземеш. А ако знаете пък аз колко пъти съм го търкала...
Площадът е създаден след големия пожар през 1917 година, който унищожава почти целия исторически център на Солун. След това градът е реконструиран по проект на архитекта Ернесто Тасини, който проектира широките булеварди и облицованите сгради. А името на площада отдава почит на великия философ Аристотел. Сега се отправяме към едно емблематично място на Солун, но преди това, специално за дамите, искам да покажа нещо. Вляво виждате едни сини ограждения. Това е тоалетна. За разлика от обществените тоалетни в София, тези в Солун са няколко и работят, дори са много чисти. Тази натоварена улица е Цимиски. Това е търговската улица на Солун. На нея място са намерили множество световни марки за облекло, спортни стоки, стоки за дома. Обаче нашата цел се намира точно там в дъното, в края на пешеходната улица. Там е пазар Модияно. И тук завиваме вляво. За да си кажем добре дошли на пазар Модияно, едно от най-емблематичните места в Солун, където историята и ежедневието се преплитат по уникален начин. Тук някога е стояла синагогата Талмуд Тора, построена още през 16 век, но за съжаление тя е унищожена при големия пожар през 1917 година, който разрушава почти целия исторически център на града, включително и целия еврейски квартал. На мястото на синагогата започва изграждането на пазара, който познаваме днес. Строителството започва през 1923 година и завършва в 1925. Проектът е дело на архитекта Жак Олифан и инженера Ели Модияно, член на известното еврейско семейство Модияно, което е притежавало района. Те успяват да съчетаят европейски архитектурен стил с нуждите на модерния пазар, като създават пространство с 144 магазина, разположени в аркади, място, което да бъде удобно за търговия, но и приятно за разходка. Пазар Модияно става първия покрит пазар в Солун и бързо се превръща в център на търговията и социалния живот. То е сърцето на града, където местните идват да пазаруват, да се срещат и да усетят атмосферата на Солун. През годините района е претърпял редица промени, но духа на пазара остава непроменен. През 2017 година пазара преминава в ръцете на Гръцкия фонд за развитие на държавни активи, а след почти 5 години планиране, строителни работи и ребрандиране, той отваря отново врати през декември 2022, вече като модерно място за пазаруване, но съхраняващо историята и духа на стария Солун. Докато се разхождаш из коридорите му, усещаш как миналото и настоящето се срещат. Старите аркади и каменни магазини съжителстват с новите концепции за търговия. Това е място, където може да се изгубиш в детайли, да опиташ различни вкусове и да усетиш живота на града такъв какъвто е бил и такъв какъвто е днес. В пазар Модияно всеки ъгъл разказва история, от малките сергии с подправки и сирена до магазините с месо и риба. Всяка стъпка тук е връзка с миналото и културата на града. Това е място, което носи идентичността на Солун, не просто като търговски център, но като културно-историческо сърце на града. Нашата разходка продължава към най-важната точка в Солун, а именно църквата Свети Димитър. Свети Димитър е покровител на града, защото именно тук през 306 година той е пострадал мъченически заради вярата си. Бил е военачалник и управител на града по времето на император Максимилиан, но отказал да се отрече от християнството. Хвърлен е в затвора и убит с копия на 26 октомври, деня в който днес се почита паметта му.
Още през 4 век на мястото, където се е смятало, че е бил затворен и екзекутиран, е построена базилика, църквата Свети Димитър. Тя е разрушавана и изграждана отново многократно, а в криптата и до днес се пазят реликви, свързани с светеца. Според преданията, от гроба му извирало миро с лечебна сила, затова Димитър е почитан и като чудотворец. В това малко параклисче се пази и саркофаг с мощите му, където всеки може да отиде и да се поклони пред тях, но се пригответе за големи опашки. Слизаме в криптата на църквата, едно от най-свещените места в Солун. Това пространство дълго време е било забравено, затрупано и недостъпно, докато при реставрации през 1917 година след големия пожар в града, археолозите случайно го откриват отново. Криптата се намира точно под олтара на базиликата и според преданието именно тук Свети Димитър е бил хвърлен в затвора, измъчван и накрая убит. В продължение на векове това място е почитано като истинската гробница на светеца. Тук са идвали поклонници от цял свят, за да се докоснат до паметта му. Най-интересното е, че още от ранно християнски времена от тази крипта започва да извира течност, която вярващите наричали миро. Смятало се, че той има чудотворна сила, лекува болести, носи закрила и надежда. Затова и Свети Димитър е известен като мироточив. По-късно, когато мощите му са пренесени в базиликата, криптата остава като свещено място за поклонение. Днес тук може да се види един малък музей, останки от раннохристиянската църква, старинни колони, капители и мраморни олтари. Виждат се и водосборните канали, които са отвеждали извиращото миро. Това не е просто археология. Тук буквално усещаш как миналото и вярата са оставили следа, която продължава да живее. Криптата е едно от онези места, където история, легенда и духовност се преплитат. За солунчани това не е само паметник на античността, а символ на тяхната идентичност. Вярват, че Свети Димитър и до днес пази града, а криптата е неговото вечно присъствие тук, под самото сърце на Солун. Ще ви покажа още едно много важно място за всеки турист. В двора на църквата сред руините се е скрила и тоалетната. Тя е безплатна, поддържана, но все пак нямайте големи изисквания към нея. Тръгваме по улица Агио Димитрио. Това е улицата, на която е разположена и църквата. Следващата ни дестинация малко ще почака. Първо ще се освежиме с нещо разхладително в някое кафе. Тук ни се стори, че ще е приятно. А и да ви кажа, цените бяха страхотни. Половин литър смути от манго и ябълка, едно фрапе, 2 чаши вода и 2 круасанчета бяха 9 евро. Тук слагам край на първа част на разходката ни в Солун. Очаквайте втора част съвсем скоро, а до тогава, ако ви харесват видеята, които правя, абонирайте се за канала, харесайте видеото и го споделете с приятели. Така много ще ми помогнете. Благодаря ви, че гледахте.